Комплекс за социални услуги Свети Георги, Пловдив. Това е нашата работилница за мечти. В нея ни учим и доказваме, че можем. Тук, в нашата територия, ни учат на толерантност и уважение към различието, към другостта. Тръгнете с нас. Помогнете заедно да завъртим колелото на съдбата за нас, различните. Тук високо квалифицирани преподаватели произвеждат професионалисти. Хора, влюбени в професията си, преподават умения за живот. Ние сме комплекс с над 50 годишна традиция. В комплекс за социални услуги Свети Георги ще ви подкрепим да усвоите професионални умения и да получите добра квалификация в различни специалности. Ние, курсистите от специалност цветарство, обичаме природата и цветята. Те ни се усмихват с най-нежната усмивка, когато се грижим за тях. Затова с усърдие се подготвяме да озеленяваме градини и паркове, а след години и цветни комплекси. Образованието не приключва с училището. То продължава неумолимо нататък в живота. Наслади се на изкуството, което сме усвоили в часовете по готварство. Ние сме специалисти за производство на кулинарни изделия и напитки. В страната ни е приоритет туризмът. Прегърни бъдещето с сръчните си ръце на майстора-готвач. Специалности дамско облекло и мъжко облекло подготвят квалифицирани шивачи на дамско и мъжко облекло. Това е първата стъпка, а следващата – защо не и модни дизайнери? Великото изкуство да се научи много е да се започне с малко. След 3 години постоянство ставате специалисти в сферата на строителството. Бояджии, тапетаджи, зидари, а някои от вас, защо не, конструктори и архитекти. Предоставят ни условия за живот, близки до домашните, топлофицирани стаи с 2 легла и собствен санитарен възел. Нашият комплекс разполага с много добре оборудвани учебни кабинети и работилници за производствена практика, лекарски кабинет, кабинет за лечебна физкултура, физиотерапия, стоматологичен кабинет, подкрепителен павилион. Осигуряват ни медицинско обслужване, безплатна храна, пансион за домуващи без лични доходи, социални помощи в размер от 15 до 30 лева на месец. Всеки курсист получава транспортна карта за безплатно пътуване в града. Издават ни служебни бележки за получаване на семейни добавки, докато учим. Свободното време оползотворяваме в видеозалите, в богатата библиотека, в кътовете за тихи игри. На наше разположение са компютърните зали и интернет клуб. Занимаваме се с художествена самодейност.
Развиваме възможности и удовлетворяваме потребности в разкритите клубове по бойни изкуства, самозащита, карате, джудо, клубове и секции по различни спортове, като футбол, волейбол, баскетбол, тенис на маса, шах, забавни игри, йога, бит и техника, театрално ателие, музикална и танцова самодейност. Комплекс за социални услуги Свети Георги предлага още услугите защитено жилище и преходно жилище, в чието изграждане взехме активно участие. Тяхното функциониране означава шанс за нас да се грижим за собствен дом, да сме близо до социалния трудовия пазар в Пловдив, да реализираме себе си, да получаваме грижата на всички, които са взели при сърце нашите проблеми. Заповядайте в открития на 30 септември Център за социална рехабилитация и социализация, където ще ви предоставят комплекс от социални услуги в общността, свързани с извършване на рехабилитация, социално-правни консултации, изготвяне и осъществяване на индивидуални програми за социално включване на деца и възрастни с увреждания. Живеем и се учим съвместно с нашите приятели от Дневен център за възрастни хора с увреждания. Социална услуга, предлагана за първи път както в община Пловдив, така и в цялата област. В него целодневно или почасово пребивават младежи от 16 до 35 години с намалена работоспособност, с експертно решение на ТЕЛК, с лека и средна степен на умствена изостаналост, двигателни, физически, сензорни, говорни и други увреждания, които могат да се обслужват сами или с минимална помощ. Организират се обучителни и терапевтични дейности за потребителите и техните близки, функционална и занимателна трудотерапия, почасови консултации с специалисти, развлечения, спорт. В Дневния център се предоставят обяд, ежедневни здравни обучителни и рехабилитационни услуги съобразно конкретните нужди на всеки младеж. Заповядайте в открития Център за социална рехабилитация и социализация, където ще ви предоставят комплекс от услуги в общността, свързани с рехабилитация, изготвяне и осъществяване на индивидуални програми за социално включване на деца и възрастни с увреждания. На територията на комплекса имаме място за уединение и молитва. Това е параклисът Свети Георги Победоносец. Проект осъществен със собствени средства и труд. Курсисти от всички специалности, доброволно и с ентусиазъм участваха в изграждането му. Искам да подчертая, че новите услуги отново са дело на колегите от колектива на СУПЦ Свети Георги и с активното участие на нашите курсисти, преди всичко от строителните специалности. Ето и условията, при които можем да кандидатстваме. Да имаме навършени 16 години, завършили 8 клас на помощно училище или 6 клас на общообразователно училище с решение на ТЕЛК за децата и лицата с хронични заболявания, физически увреждания и специални образователни потребности. Документите се подават в комплекс за социални услуги Свети Георги Пловдив чрез дирекция социално подпомагане по местоживеене за лица над 18 години и отделите за закрила на детето за лица под 18 години. Очакваме ви!